Този iPhone дойде при нас с няколко проблема и освен външното очукване и износената батерия, да, имаме и този проблем с слушалката, която очевидно има някакъв дефект в нея и се е развалила, т.е. не подлежи на почистване. До сега ще видите всъщност колко работа е да се смени дори и само слушалката горе на този телефон. Започваме с това да извадим батерията, след като вече свалиха дисплея, почистваме всичко и подготвяме телефона за новата му батерия, разбира се и за ново уплътнение. Поставяме го и сега да отидем вече към това да ремонтираме слушалката. За да стане това, трябва да извадим цялата дънна платка и да я повдигнем, за да може съответно да се доберем до винтовете, които държат слушалката. Ето това е дънната платка, това е целият телефон. И ето слушалката. Това е новата, която я поставяме на нейно място и връщаме обратно дънната платка, след което защипваме всички кабели, както са били преди това и подготвяме телефона, за да сложим новата му батерия, която ще се калибрира с 100% Battery Health, без съобщения или грешки. Почистихме мрежичката, връщаме всички пластинки обратно по местата им, разбира се, и уплътнението е готово, защипваме телефона и нека тестваме. Готов ремонт с 6 месеца гаранция. Ако и ви имате нужда, заповядайте в Zero по всяко време.